Здравейте, събота е и вие сте с предаването MoneyBG. Аз съм Петър Илиев. Днес ще говорим за бюджетния дефицит, както и за еврозоната и по-точно кои критерии ще изпълним. Студиото е Людмила Елкова, член на управителния съвет на БНБ. Във втората част на предаването с заместник-председателя на Комисията за финансов надзор Владимир Савов ще коментираме системата бонус-малус и какво ще промени тя за шофьорите. Започваме! Какви са тенденциите на пазара на имоти и какво се случва в сферата на кредитирането? Как изборът на застраховка или на пенсионен фонд могат да ни направят по-богати? Как да открием работещите алтернативи на традиционните инвестиции? Толкова много въпроси, а отговора ще намерите на едно място. На форума MoneyBG Лични финанси. Водещата бизнес медия на България организира събитие на живо, в което топ експерти ще коментират различните начини, по които можем да управляваме парите си по-добре. Датата е 10 април, а мястото – хотел Хаят София. Началният час е 9:30. Очакваме ви! Чухте за форума, който организира MoneyBG. Ключов участник в него ще е именно госпожа Людмила Елкова, член на управителния съвет на БНБ, със своята експертиза в областта на данъците и финансите, които касаят личните финанси на всеки българин. Здравейте, госпожо Елкова. Какви ще са фокусите на вашата презентация в този форум? Здравейте. Този форум е безспорно много полезен за всеки. И аз ще се спра основно на нашата грамотност като граждани, как да управляваме личните си пари, собствените си пари, какви възможности ни дават данъчните облекчения, намаления, какви възможности ни дават примерно допълнителните осигурителни фондове, които също са с намаления от данъците, как това нещо се разбира и се ползва. Всичките тези възможности как се разбират и се ползват от примерно последните 10 години. И мисля, че ще бъдат интересни изводите. Разбира се, това на фона на един ваш експертен анализ за макроикономическата финансова и фискална среда в България, която се оказа в последно време много противоречива. На това ще посветим нашия разговор. Именно заради последните доста големи активности на управляващите във връзка с пропагандата за приемането, рекламната кампания за приемане на еврото, което едва ли не чука на вратата, се появиха обаче едни обезпокояващи данни, от които се оказа, че не само инфлацията е проблем за изпълнение на Маастрихтските критерии, може да се окаже, че и изискването за 3% дефицит спрямо БВП също няма да може да го изпълним. Всъщност, какво се случи? Това, което казвате, е точно така. И разбирането, че всичко е цъфти, всичко цъфти и връзва, е доста така далеч от реалността, така да го кажа. Първо, аз не бих казала, че макроекономическата ситуация противоречива. Не. Виждаше се как изглежда бюджета, при какви допускания се прави, колко те са нереалистични в някои части. И сега всъщност виждаме вече числата. Да кажа, че те пак не са окончателни, защото има още една ревизия, която е октомври на статистиката, но последните числа, мартинските, са доста по-близо до реалността, отколкото данните, с които Министерство на финансите работеше. Включително до февруари анонсите. Сега на мен лично ми прави неприятно впечатление, че след излизането на последните данни на статистиката на 15 март, ни дума, ни вопъл, както се казва, никой не ги обсъжда, никой не ги коментира, а трябва. И се случи това, за което сме говорили, може би, тук с вас и въобще някои икономисти, не бих казала много, но някои икономисти обръщаха внимание. Първо, брутният вътрешен продукт не е 191 милиарда, така както допускаха и при каквито допускания се разчете и дефицита, както на касова, така и на начислена основа. Той е с доста голяма разлика надолу и е 183,7 милиарда, което е 7 милиарда и половина. Много-много съществена разлика за всякакви стандарти. И когато до последно си се опитвал да си нагласиш дефицита чисто математически,
И то е на ръба буквално, 2009 на касова и 2002 е анонса за начислена. Когато брутният вътрешен продукт е по-нисък, чисто математически границата от 3% е мината вече. Около 3,1 е на касова основа. И това е безспорно на този етап. От данните на статистиката, пак казвам, те не са окончателни. Ще има още една ревизия октомври, но са доста по-близо до реалността, отколкото са 191 милиарда първоначалните допускания. Не знам в какви мащаби, в какъв размер ще бъде последната ревизия октомврийската, но тя по никакъв начин няма да бъде толкова съществена, че да върне дефицита до първоначално допусканите стойности от Министерството на финансите. 7 милиарда и половина, пак казвам, в брутен вътрешен продукт е много-много съществено и може да се увеличи с милиарда два, но над това вече би означавало, че има методологическа промяна, каквато не е на лице. И в крайна сметка да кажем, че всъщност не българската статистика, Евростат ще оценява колко е брутният вътрешен продукт и изпълнението на... Крайна сметка и Евростат ще оценява. Сега аз другото, което искам да кажа, да, е, че странно за мене и към днешна дата е анонса, че дефицита на начислена основа е значително по-нисък от този на касова. 2,2% беше обявено. Пак казвам, предварителни данни. Тази разлика вероятно идва от този 1,2 милиарда, които бяха прехвърлени в набирателна сметка на Министерството на регионалното развитие. И вероятно това е чисто технически и математически сметнато, но това не е правилно да бъде така. Първо има сметки, които са набирателни сметки от 22-та за 23-та. Там с целия разстроен бюджетен процес, който, нали, практически този бюджет влезе за цялата 23-та, но влезе август месец, но така или иначе се отнася за годината. Тези въпросни сметки набирателни, когато бъдат върнати в централния бюджет, за да бъдат харчени по някакъв начин, да бъдат разходвани, те се начисляват само на... Те се отчитат като разход само на начислена основа, не на касова. Също така, начислената основа включва целият държавен сектор, в това число и болници, и всякакви други държавни дружества, които част от държавния сектор, които нямам представа какъв принос ще имат, но силно се съмнявам, че са на излишък и няма да допренесат до допълнителен дефицит. По-скоро може сме сигурни, че са на дефицит, защото нямало е години, когато да са като цяло на излишък. Да, аз лично нямам основания да смятам, че са в толкова благоприятно финансово положение, че са на излишък. После, другото, което не е без значение, са въпросните дивиденти, които са ключов приход за 23-та година. Те са в размер на 100% е дивидента от всички държавни дружества, от които е възможно да бъде събран дивидент. Близо 1 милиард бяха, да? Ами над милиард са. Значи, над мисля, милиард. Че са само в енергетиката са над 2 милиарда. Включително беше изтеглен и дивидент, който беше на прогнозна 6-месечна печалба. Това по принцип разрешено ли е? Като? Това по принцип се допуска. Това по принцип се допуска, тъй наречения междинен дивидент, но то проблема е не, че по-рано е изтеглен дивидента, а неговия размер 100% са всъщност. 100% са проблема. В една методика, която има Евростат, едно ръководство, има изрично изброени условия, при които може да бъде признат дивидент над 100%. И това е, ако държавата е миноритар, ако са неразпределени печалби от минали години и е ред такива условия изрично написани, на които ние не отговаряме, мисля. Нали? Мисля, че ние не отговаряме от това, което виждам. Така че има много голям риск да не бъдат признати и дивидентите в този размер, в който са. Което означава моментално увеличение на дефицита и на касово, и на начислена. На начислена. На касова не, но на начислена. Нас ни интересува начислената. Ага, начислената основа също се влияе от размера на брутния вътрешен продукт. И тя също е смятана при 191,2. И оттам при всяко положение би трябвало да има увеличение. И аз не изключвам да мине 3%. Добре, ако минем 3%... В контекста на това, което се очаква и министъра на финансите категорично заяви
по време на конференцията с шефа на Еврогрупата Паскал Донахю, аз за пръв път чувам такова изявление. Между другото, когато и да поискам извънреден доклад, дори и през ноември, той каза, нали, лятото, октомври, ноември, той ще ми бъде даден и ние ще покриеме критериите. Да не би, тогава те критерии да се смятат към ония период. Сега, и да успеят както да нагласят инфлацията, така и да изгладат данните за БВП. Първите данни, то при начислената основа не е само БВП. Ага. Нали, там са много, много обстоятелства, които биха довели до увеличение, според мен, от това, което гледам. Нямаме данни за всички, не се виждат. Аз дори се опитах да намеря постановления в системата на Министерски съвет, дали са връщани набирателни сметки обратно, но не успях и не са качени. Всички не са качени, вероятно тия, които са на подпис, нали, не могат да бъдат намерени. Не знам как би могла да бъде предоставена информация, нали, по какъв начин, но така или иначе, да. Нямам основание да мисля, че няма да бъде увеличен дефицита на начислена основа и допускам, че той може да мине 3%. На 22 април е едната дата, в която Евростат ще излезе с данни и другата, следващия период вече е октомврийската ревизия, която е окончателна. Ако ние минем 3% дефицит на начислена основа, влизаме в процедура по свръхдефицит, дори да е 3% и 0,2, 0,3, 0,4, колкото и да е над 3, няма значение, 3,01 е достатъчно за процедура по свръхдефицит. Така че това би възпрепятствало при всяко положение. Аз не мисля, че Министерство на финансите, на министъра специално му минава през ума даже, че това нещо е възможно. Аз мисля, и как че би трябва да го знае? Ами, да кажем, че мисли, че всичко би могло по някакъв начин да се нагласи. Така да го кажем. По някакъв начин да счетоводно да бъде... Ама въпросът е, че... Според мен, за да се лежиш на такива очаквания, трябва да има някакви прецеденти. Аз не знам дали е имало прецеденти в Европейския съюз. Ами прецеденти мисля, че не е имало, но пак казвам, той не допуска дори, че може да има проблем с дефицита специално. По-скоро той говори само за инфлацията и това, което стои като отворен въпрос, е инфлацията безспорно и тя е по-висока от критерия. Нали? Това няма никакъв спор. Но това, което той казва, е, че всъщност ние в момента, когато влезем в критерия изпълним критерия за инфлацията, ние тогава ще поискаме доклад, когато и да е той, и така ще приключиме с всички критерии едновременно и оттам вече имаме едни 6 месеца, което аз не знам как би могло да стане, защото до сега не се е случвало. Извънредните доклади до сега, пак казвам, разбира се, всичко е възможно, което е противоречи на законите на физиката, но до сега поне такова нещо не се е случвало за държава, която е кандидат за присъединяване към еврозоната с единствено юнски доклади. После следващите, които пак са извънредни, са за следващата година. Това е другото, което искам да кажа, че ако ние искаме извънреден доклад до година, то е извънреден доклад, да. Защото те са през година. И редовните ние така са или иначе, през година. Редовните са сега 24-та, после ще бъде 26-та. Ние можем да поискаме извънреден доклад 25-та. Този извънреден доклад, разбира се, ще бъде изготвен и ще бъдем оценени. И всъщност това беше повода и госпожа Велкова, когато беше служебен министър, да събере тази пресконференция, да. С която да каже, че ние ще отлагаме и няма да искаме доклад, защото и беше казано, че ние не отговаряме на условията и няма никакъв смисъл да искаме извънреден конвергентен доклад, защото ще ни кажат, че не отговаряме. Така както се вижда. И тя не поиска и обяви, че отлагаме. Да. Всъщност. Добре, тук стигаме до една друга тема, която също е лайтмотив на финансовия министър, а именно, че така прилагания бюджет не акумулира инфлация. Само че мисията на Международния валутен фонд, която е редовна и идва през една година също така за проверка на икономическото и финансово състояние на всяка една държава, нали, ние не сме някакво изключение, каза точно обратното. Сегашният бюджет
акумулира дефицит и създава инфлационен натиск. И това, което може би шокира всички, че май края ще трябва да си мислиме за увеличаване на данъците. Тук едни хора, между които сме и аз и вие, можем да погледнем към финансовото и министерство и да кажем, а ние нали ви казахме, че така ще стане. Господин Илиев, то това е един фундаментален въпрос. И няма как да повишаваш всяка година рязко доходи, пенсии и заплати в бюджетен сектор, да правиш бюджети на дефицити, вече може би сме четвърта поредна година. В името на истината това почна не с този финансов министър, ами покрай ковида. Да. И от кризата с ковида насам ние вървим на дефицити и на субсидии и на увеличение на доходи, което няма как да не доведе до инфлация. Сега ние за миналата година, аз не мога да ви цитирам точни числа, но мисля, че средната работна заплата е с около 17% увеличена. Доходите на населението са се увеличили с 23%. Да, това и минималната работна заплата е много увеличена и т.н. И всичко това няма как да не доведе до инфлация. И ние от една страна хубаво вдигаме доходите, защото не може да сме с най-ниските доходи в Европа. Нали? Това е разбираемо, всички сме съгласни, че е така. Само, че с тези повишени доходи ние намаляваме покупателната си способност в резултат на инфлацията. И никой не говори за консолидация, то това е фундаменталният проблем според мен. Няма никакво разбиране, че ние трябва някакси да намаляваме дефицитите и да вървим към балансиран бюджет, камо ли към излишък, както бяхме много години наред. Да. Това въобще пък не стои, нали? Но да речем, че от него няма нужда, но изобщо не стои въпроса, че консолидацията трябва да върви в посока да... То е ясно, че не може за една година от 3% или 4 или 5 да кажем, айде, излизаме на балансиран бюджет и всичко е нула. Няма да стане. Но с по процент на година да намалява дефицита и ние да влизаме в нормалния път, в който си караме колата толкова години наред. Та или иначе... Ясно е, че има два пътя към това. Или да се спре увеличението на разходите, което означава моментално да се намалят да се блокира ръста на социалните разходи, защото те са най-големите, или да се увеличават данъците. Ами, за съжаление, данъците и да се увеличават, те имат еластичност. А после това е изключително чувствително като процес. Да. Много лесно се намалява нещо и много трудно се връща към нормалното му състояние. Давам пример с намалените ставки по ДДС, например, които нито са на някакви животоопределящи сектори, нито нищо, но ето виждате, че откакто се намалиха, не могат да се върнат до 20%, въпреки че бяха за по 6 месеца, за COVID, за още 6 месеца. Това е изключително, изключително чувствително като сфера. После има еластичност, при която колкото по-висок ти е данъка, толкова повече си струва да намериш начини да го заобиколиш също така. Въобще, за да говорим за повишаване на данъците, трябва да има, мнозинство, което да стои с изключителна решителност по този въпрос, да е способно да предприема непопулярни мерки. Аз такова сега не виждам. По отношение на разходите, социалните разходи не мисля, че е възможно да се ограничат по същата причина. Да. Не мисля, че е възможно. По-скоро аз това, което не чувам въобще години наред, е ефективността на разходите. Да видим тия пари, които ги изхвърляме в съвъзможни програми, защо нищо не виждаме от тях и защо те нямат тази ефективност, която трябва да имат. Вероятно, може да се постигне ефективност, може да се постигнат съкращения, може да се постигне оптимизация във всички видове разходи. Само, че за това просто трябва някой да седне и също така да има решимост да го направи, да го помисли, да го огледа и да има решимост да го направи. Тук обаче има и един, според мен поне, поправете ме ако не съм прав, има и един трети източник. В България има огромни парични потоци на доходи, които не са обложени. Значи, това ние с вас сме си говорили. Аз с учудване видях, че 2 милиарда и половина ренти законово върху тях не се плащат. 2 милиарда и половина по-скоро ренти
които се плащат от земеделските производители на собствениците на земя, върху тях не само не се плаща данък общ доход, не се плащат осигурителни вноски, доколкото знам, поправете ме. Да, то не е доход. Добре, а в същото време тези хора, които ги получават, това не са малко пари, и ползват медицинското обслужване, т.е. отиват, но и здравната каса прави разходи за тях и отиват на пенсия, т.е. имат право на пенсия, нали така? Да, имат. Въпросът е, че те, вероятно, една голяма част от тях това не има основния доход, но така или иначе има резерви. Разбира се, че има много резерви. И по отношение на данъка върху доходите има резерви, защото това е също останало от времето, когато са възстановявани тия земеделски земи, което беше много отдавна. Това беше преди 30 години, сигурно, да, по закона Лучников. И тогава в този целият период, нали, навероятно голямо и объркване, защото са много, много със собственици, кой къде, какво, комасации. Да, с всички осложнения покрай тая земеделска земя, е решено тогава, че тя така или иначе рентата кооперира се и въобще в тези далечни процеси не се облагат тия доходи, защото те не са и кой знае какви, са много, много със собственици и така. Да. Някакви подобни съображения. Само че от тогава вече са минали много-много години. Също така земеделската земя от тогава още тя не се облага и с местен данък. Данък като данък имущество, което за общините би било от огромно значение. Да, всичките те общини, които искат... Защото това са много хиляди декари. Това дето се казва по един лев на декар да сложиш, нали... За част от общините ще бъде много значителен приход. И има много възможности да се огледа данъчната система, но пак казвам, за това трябва да има хора, които да имат решимост, най-общо казано. Въпросът е тук през бюджетните и данъчни политики се преследват политически цели, т.е. да ни преизберат по възможно повече, а не да се решават проблемите на държавата. Искам да попитам специално, защото пак в доклада на фонда беше посочена историята с проблема с дивидентите и проблема с задлъжнялостта на държавните фирми. Има ли според вас рискове от така наречените дисбаланси? Защото каквото и да си говориме, в конвергентните доклади на Европейската комисия, те дисбаланси също се отчитат. Дисбаланси в финансовото състояние на държавните предприятия, които водят до проблеми за бюджета. Ами има рискове, разбира се, защото ето сега с това, което става в енергетиката, нали, те основно там е голямата драма с дивидентите. За енергетиката имаше две много силни години, да, с големи печалби. Взе се всичко, което беше възможно, с неразпределени печалби от предходни години, на 100% дивиденд от миналата година, с прогнозен дивиденд на върху прогнозна печалба от 24-та година. Абсолютно всичко, което е възможно, включително и на Фонда за електроенергийна сигурност. И сега в един момент тези печалби намаляват. Нали, не говорим изобщо, че БЕХ има облигационни емисии, примерно, нали, има проспекти, в които, нали, има задължения. И... покрива дълговете на Топлофикация София към Булгаргаз. Ред осложнения. Да. Нали, но това не се отчита. Дори за БЕХ беше доста, така как да кажа, нали, най-меко казано наредно. И това, че беше поискано преразглеждане на аудиторския доклад, което също безпрецедентно. Да. Защото за обесценки, точно, да, така, заради едни обесценки, които на финансовия министър му попречиха тези обесценки, защото те не водеха до такова ниво на печалба, каквото му беше необходимо за дивиденд. Нали, то е по обратния ред. Да. Трябват ми 100 единици и всичко, което е под 100, така трябва да се нагласи, че да излезе 100. Да. И от всичко това има огромно отражение върху дружествата. И сега, когато намаляват печалбите в енергетиката драматично, всичко това започва да става много остър проблем. Пак казвам, например, историята сега актуална напоследък с Фонда за електроенергийна сигурност.
Защото се оказа, няма кой да покрива разликите в пазарните цени. Защото той не е напразно, този фонд е стабилизиращ. И хубаво, две години не се е налагало да се ползва. Прибирани са всички пари, които са оставали в него. Да. Колко законно, колко не съвсем, колко правилно, колко не съвсем, също не го обсъждам, но става въпрос за някаква сума от порядъка на 2 милиарда за 2022 и 2023 година. И сега в един момент трябва да бъдат допълнени цените и няма откъде, защото фонда вече е на дефицит. И сега трябва да правим вероятно обратните действия, някак да го капитализираме, само че не може, защото бюджетът такова нещо. То не само, че няма пари, то това би било и пряка субсидия. То е безкрайно неправилно като концепция всичко това, което се случва. Но на въпроса дали ще разстрои дружествата, да, при всяко положение ще има голямо негативно влияние. Добре, благодаря ви за този коментар. Какви са тенденциите на пазара на имоти и какво се случва в сферата на кредитирането? Как изборът на застраховка или на пенсионен фонд могат да ни направят по-богати? Как да открием работещите алтернативи на традиционните инвестиции? Толкова много въпроси, а отговора ще намерите на едно място. На форума MoneyBG Лични финанси. Водещата бизнес медия на България организира събитие на живо, в което топ експерти ще коментират различните начини, по които можем да управляваме парите си по-добре. Датата е 10 април, а мястото – хотел Хаят София. Началният час е 9:30. Очакваме ви!